О, добре. Ах, защо постъпих в този час? Вижте ги до мене, те всички са ергени. Мария, всеки ме задиря в този час. Айде! Пианистът влюбен е в мен. Той това ми шепне всеки ден. О, толкова е лиричен, много симпатичен. Той за мен е просто е роден. О, вечер връщам ли се вкъщи пак, чувам стъпки в падналия мрак. О, в часовете късни сърцето ще се пръсне.